Искаш да започнеш да обработваш, но не знаеш кой софтуер да използваш. Дали CapCut, дали Premiere Pro, дали DaVinci Resolve. Гледаш най-различни туториали, гледаш най-различни клипове за различните програми и се не можеш да избереш коя е най-подходяща за теб. В това видео ще отговорим на абсолютно всички въпроси, които можеш да имаш за софтуери. Но не само това. Не само ще ти покажа каква е разликата между различните софтуери, аз ще ти покажа какви са разликите в различните изисквания на софтуерите, какви са разликите в цените и кое бих препоръчал в зависимост от това дали сега започваш, какви са целите ти, дали искаш да работиш с клиенти и така нататък. Така че това видео ще е супер информативно и супер полезно. И преди да продължим, ако си твърдо решен, че искаш да занимаваш с създаване на съдържание, можеш да погледнеш Content Creator Academy, академията, в която вече има повече от 100 видео урока за монтаж, писане на скриптове, заснемане, събиране на идеи, публикуване в социалните мрежи. Общо взето от А до Я за създаването на съдържание. Content Creator Academy можеш да намериш в първият линк в описанието. А сега да започваме. Използваме тук един софтуер, който ще го използвам, за да нагледа малко нещата. Извадил съм си няколко скриншота, за да видите какви са разликите между различните софтуери и както споменах и в началото на видеото, ще си говорим за CapCut, за DaVinci Resolve и за Premiere Pro. Освен това, ще споменем CapCut Pro и ще споменем DaVinci Resolve Studio. Тъй като тези от вас, които знаят и са запознати с програмите, знаят, че Premiere Pro е платена програма. DaVinci Resolve има безплатна версия, има и платена версия. И CapCut също има безплатна версия, която е бая орязана, и платена версия, която има бая неща. Така че сега ще разгледаме всичко, но преди да започнем ще направим един преглед на различните софтуери. И започваме с преглед за CapCut. Така, какво има CapCut? Какво има безплатната версия и, както ви казах, какво има платената версия? Безплатната версия има базовите функции за монтаж на видео. Нарязване на различни кадри, тук там някоя анимация може да се направи, може да се добави текст. Общо взето монтаж на видео, но в много базов вариант. Преди това не беше така, CapCut имаше страшно много функционалности, които бяха отворени за всички, които ползват безплатната версия, но по-рано тази година те промениха своята политика и голяма част от функциите преместиха в CapCut Pro. CapCut Pro е платената версия на CapCut. Ще разгледаме по-късно какви са различните начини на плащане, например на месец, на година. Това ще го разгледаме малко по-късно, но в CapCut Pro има абсолютно всичко, което има CapCut. Това са транзишъни, ефекти, анимации, различни филтри. Всичките тези неща са в CapCut Pro и това, което е отличително за CapCut е, че е много лесен за ползване софтуер. Да, по-нататък във видеото ще си говорим и за това какъв софтуер препоръчвам, ако си начинаеш, ако си любител, ако искаш да се занимаваш с клиенти, монтаж и така нататък. Затова ще оставя тази част за по-натам, но общият преглед може да кажем, че CapCut, безплатната версия, има нещата, които са ти необходими за базов монтаж. А пък вече платената версия има различни ефекти, има страшно много инструменти, които могат да се ползват за монтаж. Така, следващия софтуер, който ще разгледаме е Premiere Pro. Premiere Pro е софтуер, който е много познат на всички хора, които монтират видео. И допреди няколко години, да кажем допреди може би 3-4 години, той беше един от най-предпочитаните софтуери за монтаж на видео, но това малко по малко почна да се променя. Много хора се обърнаха и казаха: аз не искам да плащам всеки месец, тъй като Premiere Pro начините му на плащане са на всеки месец. Да, това ще го разгледаме малко по-нататък, но е важно да се спомене, защото много хора, които бяха на Premiere Pro, смениха на DaVinci Resolve. А Premiere Pro сам по себе си е добър софтуер, който служи за монтаж на видео. Да, платен е, но има така бая функционалности и може да правите бая неща с Premiere Pro. Сега, ако искате да правите някакви анимации или други неща, е възможно да е необходимо да си вземете още някой софтуер, който също е част от компанията Adobe, която е създател на Premiere Pro. Те имат и Photoshop и други програми, които също могат да се вземат като един пакет, което, както вече ви казах, ще го разгледаме малко по-късно. Но това, което може да запомните, Premiere Pro е по-професионален софтуер за монтаж на видео от CapCut. Много хора го предпочитат, много хора работят на него, сравнено с CapCut, но пък, както ви казах, в последните години много хора, които ползваха Premiere Pro, минаха на DaVinci Resolve. А защо DaVinci Resolve? Нека да направим и един преглед на DaVinci Resolve. DaVinci Resolve е програма, която
може да ползвате безплатно, може да закупите и нейната платена версия, която се казва DaVinci Resolve Studio. Нека да започнем от безплатната версия. Безплатната версия е версията, която препоръчвам на всеки, който започва да се занимава с монтаж на видео, да разгледа, тъй като функционалностите, които има в DaVinci Resolve, са много добри. Има най-различни функционалности, които вършат супер работа. DaVinci Resolve е моят софтуер, който аз използвам. Това е главният софтуер, който използвам. Да, от време на време ползвам CapCut. Миналата година ползвах Premiere Pro, който ми следи клиповете от отдавна знае. Но DaVinci Resolve в последните, не знам, може би повече вече от 5 години е софтуера, с който работя. Така че тук мога да ви говоря много за него, но в общи линии DaVinci Resolve безплатната версия има страшно много функционалности, които ви дават много контрол в сравнение с CapCut. CapCut, всичките неща, които има там, са направени по начин, по който можеш просто да ги хванеш и да ги преместиш. Докато в DaVinci Resolve, дори в безплатната версия, може да направите различни елементи, да се мърдат по различен начин. Имате много по-голям контрол върху това, което правите, отколкото примерно в CapCut. DaVinci Resolve Studio версията обаче включва страшно много AI функции и още много други функционалности. Правил съм видео за платената версия, той е в канала, може да го разгледате и него след като приключи това видео. Нека да продължим напред. Ако трябва да дръпнем чертата, може да си представите така. Имаме CapCut, безплатната версия, която е за монтаж на базови видеа. Имаме CapCut Pro, който ни дава много повече функционалности, които са лесни за използване. После имаме Premiere Pro, който е по-професионален софтуер за монтаж на видеа. Той ни предлага така голям брой функционалности, но е платен на месечна база. Има хора, които го използват, има хора, които предпочитат да използват друг софтуер. И DaVinci Resolve има безплатна версия, която има много функционалности и ви дава контрол върху това, което монтирате, подобно на Premiere Pro, обаче безплатно. И вече има DaVinci Resolve Studio, който има AI инструменти, които позволяват вече още повече контрол и още повече функционалности, които да направят видеята ни още по-добри. Така, след като направихме един преглед на трите различни софтуера, ще си кажете, окей, звучи интересно, нека да видим обаче дали този софтуер, с който искам да работя, ще тръгне на моя компютър. И аз вече съм правил едно видео за това какъв лаптоп или компютър да си вземете, когато става дума за монтаж на видеа. Може да го видите в канала, бая подробно видео, но сега съм извадил тук нагледно с скриншоти от всеки един от сайтовете, какви са им изискванията за това да вървим с тяхната програма. И сега започваме с CapCut на Mac. Сега, извадил съм само на Mac и на Windows, тъй като масата от хората монтират или на Mac, или на Windows. Затова съм извадил тези изисквания и започваме с CapCut на Mac. Това, което имаме като изисквания е да имаме поне macOS над 10.15. В момента версията на Mac, която е последната, е 15, така че хваща така и бая по-стари операционни системи. И сега процесор казва, окей, двуядрен да бъде, за да може да върви CapCut плавно на нашия Mac. Новите Mac-ове след 2020, тези, които са вече с M1 чипа, всички покриват тези изисквания. CapCut работи дори с 4 GB RAM и може да се обработва видеа окей. Разбира се, ако имате 8 GB или повече, ще имате по-добро преживяване, пишат. И вече ни трябва поне 2 GB от дисковото пространство, за да инсталираме CapCut. И относно графичната памет, CapCut работи и с такива, които са интегрирани. Разбира се, винаги по-мощната е по-добра, но както ви казах, ако ползвате Mac след 2020 година, 100% CapCut ще ви тръгне. Разбира се, той ще тръгне на по-старите, тъй като това е лека програма. Програма, която е наистина лека за вашия компютър. И това е всъщност това е най-леката програма. От трите, това е най-леката програма, която може да си инсталирате и би трябвало да тръгне на всеки. Сега, за CapCut на Windows, това, което препоръчвате е поне Windows 10 и нагоре. Процесора да е поне Intel Core i3 или по-мощен. Общо взето на всеки лаптоп, компютър по-нов би трябвало да тръгне. Вече memory поне 4 GB или нагоре, подобно както беше при Mac, и за графичната карта поне Intel HD Graphics 4000 или по-мощна и отново търси си 2 GB дисково пространство. Това е за CapCut на Mac и на Windows. Това е най-леката програма. Следващото, което ще разгледаме е Premiere Pro, тъй като Premiere Pro е следващата програма, която има така изисквания към вашата машина
малко по-високи от тези на CapCut. Това, което мога да ви кажа, че въпреки, че примерно може Premiere Pro да се покрива, често избиват някакви грешки на Premiere Pro, което е много досадно и има много забавни клипчета в интернет за това как крашва Premiere Pro. Но нека да разгледаме и какви са препоръчителните и минималните изисквания за това да си пуснете Premiere Pro на вашия Mac. Сега ще разгледаме и двете, но общо взето може всъщност, за да не губим много време, може да си паузирате и да разгледате какви са изискванията, но общо взето RAM памет поне 8 ГБ или препоръчително 16 ГБ. Вече, ако става дума за графична карта, поне 2 ГБ, ако е на Intel, или 8 ГБ, тази, която е на Apple, или 16 ГБ, което е препоръчителното. Вече за дисково пространство поне 8 ГБ, като ако имате SSD е по-добре. Процесора пропуснах да го спомена, Intel 6-та генерация или по-нов, като ако имате препоръчително M1 Pro, M1 Max, M1 Ultra или по-нов е по-добре. Мога да ви кажа, че Premiere Pro ми вървеше окей и на M1, така че не беше проблем, въпреки че той беше с 8 ГБ RAM, тук препоръчителното е 16, но вървеше окей. Сега, примерно някакви случаи може да му отнеме малко повече да експортнем видеото, но все пак върви на по-нисък от препоръчителните, но пък вървеше окей. Сега продължаваме. Windows. На Windows нещата стоят по сходен начин. Тук отново имаме RAM памет 8 ГБ поне или препоръчително 16 ГБ за HD и 32 ГБ, ако правите нещо на 4K или по-висока резолюция. Отново имаме същите процесори, поне Intel 6 генерация като минимално изискване или Intel 11 генерация като процесор, който препоръчват. Разбира се, може да си паузирате видеото и да видите за AMD условията. Операционна система, поне Windows 10, сходно на CapCut. После имаме 8 ГБ, отново разбира се, пространство на хард диска. Общо взето с това изчерпваме по-важните статистики за Premiere Pro. Както виждате, тук имаме по-високи изисквания от тези, които са за CapCut, но и тази програма е по-натоварваща, тя има повече функционалности и ви дава повече контрол. Така че нека да минем към DaVinci Resolve, която е третата програма. Тук съм извадил в един скриншот и двете. Минимум изискванията за Mac са поне 14, което е най-високото от всички софтуери, но нека да си има предвид, че това са изискванията за DaVinci Resolve 20 версия, която е най-новата. Тя излезна преди официално, тя излезна май месец, де-факто преди около по-малко от 2 месеца. Така че е нормално, вече ако искате може да си стелите по-стара версия, тя ще има най-вероятно по-ниски изисквания за macOS-а, въпреки че ако, пак казвам, нали, сте с Mac, който е след 2020 година, именно чип и нататък, вие съвсем спокойно може да си обновите софтуера до 15-та версия, няма никакъв проблем, така че това не ви е проблем. Другото, което е 8 ГБ RAM или 16 ГБ, ако ползвате Fusion. Това като изискване е сходно на това, което е Premiere Pro. Сега, това, което трябва да имате предвид, какво е Fusion и защо и 8 ГБ и 16 ГБ. 8 ГБ са ви нужни, ако монтирате видеа. Просто монтаж на таймлайна. Добавяте си ефекти и неща. Fusion, там може да правите 2D анимации, 3D анимации и някои много сложни нещата. Общо взето Fusion е като аналог на After Effects. After Effects е друг софтуер на Adobe, който е за анимации. И сега, ако трябва да си сложите и Premiere Pro и After Effects, вече компютъра ви най-вероятно малко може да се затормози. Не мога да говоря от опит, защото After Effects не съм ползвал, но това, което знам, защото бая съм разглеждал и съм се чудил за нещо, което ще остава за друго видео, но каква е разликата примерно между After Effects и Fusion, понеже двете имат различен начин на работа за създаване на анимации, но както и да е. Важното в случая е, че анимациите искат повече мощност и затова препоръчват 16 ГБ. Имайте предвид, че това е на Mac. Ако става дума за Windows, вече са 16 ГБ RAM, ако монтираме видео и 32 ГБ,
ако ползваме Fusion. Както споменах и в другото видео, което е за компютрите и така нататък, аз съм пускал DaVinci Resolve и на 8 GB Windows компютър и не съм имал проблем. Можеше да върви по-добре, нали, от време на време е забивал, обаче вървеше. Така че това са изискванията за тези 3 софтуера. Разгледахме ги, ако трябва да направим и тук едно обобщение, CapCut изисква най-малко памет, след това е Premiere Pro и в зависимост от това каква машина ползвате, разликата идва, даже всъщност, ако трябва да ги сравним, тук препоръчителните на Windows са отново 16 GB и 32 GB, като нали, минималното е 8 GB, но както ви казах, аз съм пускал DaVinci Resolve и на 8 GB, така че може да кажем, че DaVinci Resolve и Premiere Pro са горе-долу сходни като изисквания. Сега да продължим с следващото нещо, което е цената. Преди да продължим с цената, искам да допълня това, което си говорихме за Fusion. Имайте предвид, че DaVinci Resolve е софтуер, който ви позволява да монтирате видео. Той ви позволява да правите color grading на много добро ниво. Много хора, които ползват Premiere Pro, използват DaVinci Resolve, за да могат да си направят цветовите корекции и ползват в крайна сметка и двата софтуера. Един за монтирането на видеото, другия за направата на цветовете. Това е като една скоба. Освен цветовете, в DaVinci Resolve може да се правят и анимациите, което при Adobe е отделен софтуер, и отделно в DaVinci Resolve може да си правите и миксирането на звуците. С това допълнение сега минаваме към цената, за да разберете каква е разликата между различните цени. И сега вече сме на CapCut. Каква е работата с CapCut? CapCut имат 4 различни плана, така да ги наречем. Единият е Early, който е всяка година вие си плащате по 120 лева на година, за да ползвате CapCut Pro. Както ви казах, безплатната версия си е безплатна, може да си изтеглите и да си ползвате. Има ограничения, в някои случаи дори има ограничения, като може да си експортнете 2 видеа и третото вече ще е с CapCut логото в единия ъгъл, но така са го направили. Ако искате да ползвате CapCut Pro, вариант ви е да ползвате някой от тези 4 плана. Единият е годишен, 120 лева на година, плащате си и ползвате. Като изтече тази една година, те отново ще ви чаржат 120 лева, за да покрият следващия период. Имате варианта да направите това обаче на месечна база, където 20 лева да си плащате всеки месец. Имате и трети вариант, в който е да си платите за една година, 150 лева. Плащате си за една година и след тази една година достъпа ви приключва. Няма да ви се подновява. Има четвърти вариант, който е ето този, който да си платите за един месец 25 лева. Ще ви кажа, че преди няколко месеца, като записвах курса за CapCut, за Content Creator Academy, аз платих 18 лева, мисля, че беше за един месец, така че са си вдигнали цената с 7 лева за един месец. Аз си го платих за един месец, за да мога да направя видеята и за платената версия на CapCut. Така че, ако искате да се занимавате с създаване съдържание, вашия софтуер, който сте избрали е CapCut, може да погледнете Content Creator Academy. Но не само CapCut ще намерите там. Ще намерите и DaVinci Resolve, но с него след малко. Така, сега минаваме вече към Premiere Pro. Това, което имаме при Premiere Pro е различни варианти. Сега тук съм извадил най-общия, който е и най-ефтин. Той е по 26-21 евро на месец, като това е годишен план. Това е причината да ви дадат тази цена. Ако искате да сте на месечна база, мисля, че беше 35 евро, ако не се лъжа, на месец, което е около 70 лева, кажи речи. Така че може да видите каква е разликата, но да кажем, това е най-ефтиният вариант. Взимате си само Premiere Pro на 26-21 евро на месец и ви се фактурира месечно. Тук имаше примерно, ако искате да си спрете плана, се плаща някаква такса. Сега не съм много сигурен какви им бяха вече дребните шрифтове, но имаше нещо такова. Сега, защо съм сложил After Effects? Сложил съм After Effects, защото ако искате да правите анимации, анимирани графики, визуални ефекти за филми, телевизия, видеоклипове и веб среда, трябва ви After Effects. И в този случай, ако си вземете тези два софтуера на този годишен план, който се плаща месечно, ще плащате по 52 евро или 100 лева на месец горе-долу. Това е така много повече от тези 22
дори не 25 лева, 20 лева на месец, които дават от CapCut. Разликата е, че с Adobe Premiere Pro и After Effects може да направите много по-добри неща, отколкото с CapCut. Има и един друг трети вариант, който е да си вземете всички приложения на Creative Cloud. Отново годишен план, който ви тегли пари всеки месец, 36 евро, като тази цена мисля, че беше за първата година само. Спестете 46% за първата година за над 20 приложения, включително Photoshop, Illustrator, Adobe Express, Premiere Pro, Acrobat Pro и така нататък. Така че това е най-евтиният вариант, ако искате да ползвате и After Effects и Premiere Pro, тъй като ви излиза около 70 лева на месец. Но това е само за първата година, след това ще почнете да си плащате по 130 лева на месец. Така че, да, това са нещата за Premiere Pro и сега минаваме към DaVinci Resolve, моят любим софтуер. DaVinci Resolve, както ви казах, има си безплатна версия и има платена, която струва $295. Звучи много, нали? Обаче, замислете се, ако решите, че ще се занимават с монтаж на видео. В повечето случаи аз това го правя вече от много години, но да кажем, че вие по някаква причина само една година ще се занимавате и в този случай ще платите $295. Ако трябва да го сравним с това, което ще платите, ето тук. Дори при най-евтиния план, който е 36 евро на година, 36 евро на месец за първата година, това са ви около 400 и нещо евро, което са 800 лева. Така че и тук ще продължите да си плащате. А DaVinci Resolve ще ви се избил като инвестиция на 11-тия месец, да кажем, ако го сравняваме с Premiere Pro и After Effects. Ако го сравняваме с CapCut, ще е по-бавно, но пък DaVinci Resolve е по-мощен софтуер и ни позволява повече неща. Обаче тук има едно нещо, което ако го купувате от сайта, е хубаво да го знаете. Ако купувате DaVinci Resolve от сайта и понеже ние го купуваме от България, цената е 295 евро, като има 59 евро ДДС. Това възлиза на около 600 и не знам, малко под 700 лева. Но ако разгледате българските сайтове като Фотосинтезис, там цената може да е, може би, сега не съм проверял, може да е по-добра. В зависимост от това кога гледате видеото, може да погледнете и може да си поръчате от там активационния ключ. Той ви важи за два компютъра. Де факто аз в случая имам един настолен компютър Mac Mini и имам един лаптоп и двата ползват DaVinci Resolve Studio версията, защото активационният ключ е за два компютъра. Това, което е хубаво да знаете, ако, това трябва да го проверите в зависимост от това откъде купувате съответната техника, но ако купите някаква техника на Blackmagic, попитайте магазина, от който купувате техниката, дали има безплатен активационен ключ. Защото ако, например, вземете Blackmagic камера, ще дойде с активационен ключ за DaVinci Resolve и ще го получите безплатно. Това е също нещо, което е хубаво да го имате в предвид. Но пак е хубаво да си го проверите, защото има примерно случаи, в които се продава някаква клавиатура, която ако отидете на сайта на DaVinci Resolve ще ви пише, че е с включен DaVinci Resolve Studio. Обаче ако отидете в сайта тук в България, може да се окаже, че продават примерно само тази клавиатура или продават клавиатурата и софтуера. Просто трябва да разгледате, може да си питате директно магазините, те да ви кажат и така може студиото да ви излезе безплатно. Това са различни варианти за плащане на CapCut, Premiere Pro и DaVinci Resolve. Като може би вече имате някаква идея. Този софтуер прави това, този софтуер са му такива изискванията, този софтуер е безплатен и ще ползва него или струва еди какви си пари, но тези неща не отговарят пряко на въпроса откъде да започна. И сега вече като човек с бая години вече опит в монтиране на различни видеа за най-различни цели, с най-различни клиенти от България и от чужбина, мога да ви кажа следното. Имаме тук няколко групи, напреднали с собствена снимачна техника. Това са хора, които снимат с техника и са напреднали. Те вече могат да монтират. Ако може да монтирате и вече монтирате, най-добре продължете с софтуера, който ползвате в момента, освен ако не е Premiere Pro. Ако е Premiere Pro, минете на DaVinci Resolve. Не, шегувам се. Може да си продължите с Premiere Pro, но ако желаете, може да направите и промяната към DaVinci Resolve, но като цяло, нека да има предвид, това са инструменти и ако имате такъв, който ви върши работа, използвайте си него. В крайна сметка, важен е продукта, който създавате и ако вашите клиенти са доволни с продукта, който доставяте,
продължавайте. Така, имаме и другия вариант, в който примерно имаш снимачна техника, обаче не си напреднал. Сега започваш да монтираш. Примерно имаш дрон или имаш някаква камера и искаш да започнеш да монтираш видео. Ако имаш някаква техника, като камера, дрон и така нещо по-специално, освен телефон, препоръчвам да започнете с DaVinci Resolve, защото така или иначе вече сте инвестирали примерно за един дрон, който заснема хубаво, може да заснема в суров режим и да трябва да слагате някакви лъци, може да правите по-добра цветова корекция и така нататък. Това, което препоръчвам е DaVinci Resolve, тъй като инвестирали сте пари за техника, използвайте хубав софтуер, а DaVinci Resolve е супер софтуер. Сега, имаме и една друга категория, които са любители, хора, които се занимават с най-различни неща. От време на време, примерно се снимат с приятели и искат да направят просто едно клипче. Ако искате да направите едно клипче за вас, може да ползвате CapCut. CapCut е най-лесният от всички 3 софтуера за ползване и в случай, че вие не мислите да се занимавате професионално с монтаж на видеа, може да ползвате CapCut, за да си изгубите вашето клипче, може да ползвате безплатната версия или да си платите за един месец, колкото да имате повечето функционалности, ако искате да слагате някакви ефекти и такива работи. И имаме една четвърта категория хора, които са начинаещи, обаче те имат желание за работа с клиенти. Ако сте начинаещи и имате желание за работа с клиенти, в този случай бих ви препоръчал да започнете с DaVinci Resolve. Тук трябва да отворя една скоба. Ако започнете с CapCut, ще ви е по-лесно. В началото видеята ви най-вероятно ще изглеждат по-добре. Обаче с времето, когато работите с DaVinci Resolve, имате възможността да си създавате някакви си ваши шаблони, което супер много ви улеснява. Не, че с CapCut, например, не може да си съберете някакви елементи, които да си ползвате и да си изградите някакъв стил. Можете. Обаче DaVinci Resolve ще ви даде много повече контрол и няма да ви се случва нещо, което на мен ми се е случило преди. Направил съм някакъв ефект в CapCut, сега как да го коригирам? Просто няма коригиране. В някакви случаи няма коригиране, докато при DaVinci Resolve можеш да правиш страшно много неща. И за това и сега включих DaVinci Resolve в Content Creator Academy, защото е супер софтуер и да, по-сложен е, обаче ако минеш и го научиш, може да ти върши супер работа. И по тази причина, както ви казах, включих DaVinci Resolve обучение в Content Creator Academy. Сега имате възможността да влезнете преди да съм качил абсолютно всички уроки за DaVinci Resolve, тъй като го направя, вече ще кача цената, тъй като имаме курс за CapCut, ще имаме пълен курс за DaVinci Resolve, имаме за скриптове, за заснемане, за събиране на идеи, имаме разговори всеки месец, които са супер готини, с супер готини хора, които са в академията. Така че, наистина, ако се чудите сега, в момента просто влезте и няма да съжалявате. И това може да направите от първият линк в описанието. А пък, вече това е моят съвет. Ако сте начинаещи и искате да работите с клиенти, просто започнете с DaVinci Resolve, безплатната версия. Не е нужно да инвестирате в началото. Разбира се, ако искате да инвестирате в по-добър софтуер, имате по-добра машина, вземете си направо студио версията, ще ви върши супер работа, ако сте сигурни, че искате да се занимавате с това. Ако не сте сигурни, безплатната версия, научете как работи и след това в един момент си вземете студио версията. Това беше видеото за различните софтуери и каква е разликата между тях и се надявам този видеоклип да ви е бил полезен и да ви е насочил към правилния софтуер за вас. А пък, ако искате да ускорите процеса по създаване на съдържание, може да влезете в Content Creator Academy. Благодаря, че гледахте и ще се видим в следващото видео.